За първи път участвах в конкурс за органите на съдебната власт. Избрах си позиция за Софийска районна прокуратура. С какво ви впечатли, с какво ви привлече тая позиция? Аз живея в град София, работя в град София. Освен това, от 11 години близо съм разследващ полицай в МВР. Контактувам непрекъснато с прокурорите и имам наблюдение като разследващ полицай върху тяхната работа. И мисля, че това е стъпка към израстване в кариерата. Да, точно така. Добре, вие сте една от първите. Може ли няколко думи да кажете за самата процедура, как се избират? Вие кандидатствате, имате бал. Какво се формира това бал? Бал се формира от оценката на писмения изпит и оценката на устния изпит. По-наказателно правни науки. Първо се решава казус. Това е конкретен случай от съдебната практика, по който има произнасяне на Върховния касационен съд. И след като излезе класирането, т.е. след като бъдат проверени резултатите от решението на казуса, кандидатите, които са изкарали оценка над 4,50, се класират за устен изпит. Устният изпит вече да, не е практически насочен, теоретично е насочен, но от моите наблюдения, независимо, че за първи път се явявам, комисията се състои от практици, въпросите, които задават, са повече практически насочени. Почти половината колеги, които днес участваха в процедурата по заявяване на желания, са колеги. Естественото стъпало в кариерата. Естествено, не знам. Аз честно казано, като на шега се явих и шегата стана сериозна. Какво е всъщност това, което искате да постигнете в кариерата? Това ли е топа? Не, това е топа. Просто това е стъпка нагоре, промяна в начина на живота.